От няколко дни, по-точно повече от седмица, текат няколко проверки в нашата болница. В момента, в който аз разбрах за случая, веднага подадох сигнал в полицията и в разследващите органи, които своевременно образуваха досъдебно производство, и предвид деликатността на цялата ситуация, не искахме много да се запази мълчание за оглед запазване лична информация, запазване на лични данни, защото в крайна сметка най-потърпевши от цялата тази ситуация са двете семейства. И затова до този момент нямаше голяма информация по случая. Освен тази проверка, която тече доста бързо и която вчера стана ясно от изявление на прокуратурата, че на практика вече биологичните родители са изяснени, т.е. абсолютно е ясно кое дете на кое семейство е, и от тук насетне е въпрос на някаква юридическа процедура как точно да стане размярата на тези дечица. В болницата има още три проверки, които изясняват всички факти и обстоятелства, които са довели до това събитие. Грешка, сега част от тази... гривничките ли? Появи се тази версия? Да, ще ви отговоря. Сега, част от тази информация, тъй като има досъдебно производство, може би няма да мога да ви я споделя, но това, което освен това тече и вътрешна наша проверка, не, няма грешка в гривничките. Бебенцата са с гривнички такива, каквито са им поставени по време на раждането, но те се разминават с гривничките на майките. Грешка има при гривничките на майките? Сложена... Не, няма грешка при гривничките на майките. Просто майките и дечицата имат еднакви гривнички, но на майката, която има гривничка, да кажем, на бебенце А, и е дадено бебенце Б, който е с друг номер. Как се случва подобна грешка? Това, което мога да коментирам по случая, е, че това е абсолютно недопустимо. Както ви казах, много органи, нали, разследват, включително и ние, как точно се е стигнало до тази ситуация. Имаме доста голяма яснота за това нещо, както и ви уверявам, че тези хора, които са така допринесли или са извършили тази грешка, ще бъдат наказани изключително строго. Ясно, защото ли, кои са това тези хора? Това вече следствието ще го установи, защото, както и вчера казах, има някои така смущаващи факти, които ние не можем да си ги обясним за момента. Има ли умисъл според вас при размяната не, на децата? Не, аз смятам, че няма никаква умисъл за размяната на децата. Защото... Кои са смущаващите факти, които вас ви притесняват в тези факти, които и ви изнасяте? Ами смущаващите факти са това, че първо, по време на целия престой в болницата, нито една от двете майки не е обърнала внимание на номерата на гривничките. Изключително смущаващо е това, че при изписването на дечицата тези гривнички не са били сверени, което това е в нашите протоколи. И също така, все пак 3 месеца е доста дълъг период от време, в който, нали, някакси не е много логично човек да не си погледне гривничката на бебенцето. Още повече, че едната майка много добре си съхранява всичките документи, нали, в които са записани всички номера. Но така или иначе, това не се е случило. Но това пак казвам... Кога в болницата разбрахте за размяната, доктор Велев? Кога в болницата разбрахте за размяната? Ние разбрахме началото на след 8-9 декември, всъщност, когато една от майките се беше обадила на нашата неонатоложка да каже, че има някакво съмнение. И в момента, в който го разбрахме това нещо, още на следващия ден лично уведомих полицията за тази ситуация, че е възможно да е настъпил такъв проблем. Тя ли е забелязала тогава именно тези гривнички? Тази майка е видяла гривничката? Да, тази майка тогава е видяла двете гривнички и установила, че номера на ръката на нейната гривничка и номера на бебето не е един и същ. Дали след тогава, като се роди бебето, то остава 2 часа при майката, как така са се разменили? Не, бебетата не са разменени по време на раждането. Размяната всъщност е настъпила по-късно, когато ние, след като тези бебенца се родят и след като ги приемеме в неонатологично отделение, ние ги поставяме в едни кошчета, с които след това ги носиме на майката. На тези кошчета
на много видно място има едно голямо картонче, на което пише името на майката и на което пише номера на бебето, който е еднакъв с този на гривничките на майката. И по този начин става съпоставка и самите майки си виждат бебетата. Така че всъщност разминаването е станало точно тогава при първото раздаване на бебенца. Вие сте директор на тази болница, знаете колко хора отговарят и по веригата. Грешка на един човек, грешка на няколко или? Бих казал низ от нелепи случайности и може би грешка на един човек, който в началото е объркал нещата. Но това не ни оправдава в никакъв случай. Пак искам да използвам случая да поднеса така наистина истински извинения пред двете семейства, защото проблема не е толкова за нас, проблема дори не е толкова и за обществото, проблема е точно на тези две семейства и искрено се надявам по-бързо да преодолеят. Ние сме изцяло на тяхна страна и можем да им помагаме всячески с психологическа помощ, с здравна помощ. Това сме им го заявявали, така че...